Моей демо. Моей демо. Добър ден на всички. Моей демо. Въпреки ранния час и почивния ден, благодарим ви още един път, че успяхме. Моей демо. И искаме да подскажем и да ви кажем нещата по темата на днешната ни пресконференция. Моей демо. И набързо ще се опитам да ги очертая. Така. Повода за тази среща е следния. Моей демо. Които сме седнали от тази страна, имаме позиция различна от така наречения обществен съвет и сега искаме да я изложим, като съответно обърнем внимание на още един факт. Моей демо. Подписите ни като част от присъстващи бяха внесени под искане за оставка на Общинския съвет, от което ние категорично се разгледаме. Моей демо. В тази връзка направихме един експеримент в рамките на 30 минути преди около 2 дни, за да покажем колко бързо може да бъде сформиран един такъв съвет, или както искате можем да го наречем. Моей демо. Колко е лесно всъщност да бъде създадена една такава структура. От уж отворения обществен съвет на Варна ни обявиха за предатели, заради идеи и възгледи, които се опитваме да защитим. Спорна, разбира се, легитимността на едните или другите, но ние сме тук, за да кажем следното. Моей демо. Не представляваме, разбира се, 350 хиляди граждани и няма как да имаме идеята да направим това. Желанието на хората, които сме седнали на тази маса, обаче е протестиращите във Варна, възможно най-скоро да усетят силата на тяхното единство, изразено и в тяхна полза. Според нас, това се постига с конкретни искания, които са съобразени с законодателството към момента. Ние, гражданите, излязохме на улицата, провокирани от поредния опит в последните, а и не само в последните години. Вдъхновени от нашата смелост, протестиращи от много други градове последваха нашия почин. Обединени когато сме заедно, осъзнахме, че е момент и да променим положението в Общинския съвет. Кмета подаде оставка. Общинския съвет е готов да стори също. Много от партиите, представители в този Общински съвет, са готови и ходят с оставка. Но резонно е да зададем въпроса. Ние ли това бяхте под отговорност? Какво би последвало? Виждаме, че на протестите и се случва следното. Валят оставка след оставка, ако искате, на шефа на ДКЕВР, и междувременно беше дигната цената на вода. Във Варна. На протеста сме заедно с конкретни искания, които трябва и могат да бъдат използвани в интерес на гражданите. Се създава хаос в града ни. Какво имаме предвид? Имаме предвид следното. Смятаме, че подобно искане на Общински съвет е лишено от всякаква логика. Липсата на местен парламент ще доведе до глобално замиране на социалната политика, здравеопазване, реализиране на бъдещи европроекти. Знаете, 250 милиона се подготвят да влязат по рамките на тези европроекти. Обществен договор. За функционирането на всички тези сектори са необходими решения на Общински съвет, съгласно действащото законодателство. Няма как да действа без наличието на Общински съвет, дори и при временно изпълняващ дейността кмет, тъй като съгласно Закона за местното самоуправление и местната администрация всички за развитието и функционирането на една община решения се вземат от Общински съвет. Ето защо законодателят е вменил колективна отговорност при решения, които се реализират именно от Общински съвет, а не делегира от тази отговорност на едно единствено лице, кмета на общината. Задаваме въпроса: готови ли са хората, които стоят от другата страна, така наречен обществен съвет, да поемат отговорността за това да среди и последвалия хаос, който би следвал от подаването на оставка на Общински съвет? Капсулирането
Моей демо. Капсулирането на определена група хора в рамките на този съвет води до липса на диалог с всякакви инако мислещи хора. Моей демо. Води до формирането им в една основна, в една група, която почва да придобива размерите Моей демо. формирана, така да го наречем, на политическа партия. Заявяваме категорично, че тези действия ни карат да смятаме, че са Моей демо. партийни и корпоративни интереси. Заявяваме, че не искаме да участваме в такива войни. Моей демо. В разговори и срещи с представители на Общинския съвет поставихме няколко много важни въпроса. И тук е мястото да заявим. Моей демо. Представителите на определените политически сили са готови за диалог с нас, гражданите, за постигане на конкретни цели. Моей демо. Ето някои от исканията, които поставихме. Участие на гражданите във всички комисии с право на съвещателен глас. Моей демо. Ревизиране на договори, ощетяващи градани, Моей демо. ревизиране на договори за обществени поръчки, в това число и ревизия на общинско предприятие инвестиционна политика. Моей демо. Участие на гражданите чрез дискусия с Общински съвет. Участие на гражданите чрез дискусия с Общински съвет за кандидатура Моей за избор демо. на временно изпълняващ длъжността кмет. Какво значи това? Приемлив за гражданите на Варна. Моей демо. Заместник кметовете, но приемлив за гражданите на Варна. Поставихме искане за намаляване на местни данъци, такси, Моей демо. за намаляване на данъчната оценка, за намаляване на такса смет. Поставихме искане за намаляване цената на тротуара Моей демо. и промяна в наредбите за рекламните дейности. Защо споменаваме всичко това? Защото това са реалните действия, които биха Моей демо. полза на гражданите да усетят те днес по джоба си намаляването на тези данъци, за да могат не Моей мислят демо. откъде и как да намерят парите си, а в край на краща да могат да бъдат платени тези данъци. Това са основните насоки, разбира се, има и още, които дискутираме. Моей демо. В тази връзка искам да кажа, че следващата ни среща е в сряда с наши представители, експерти, за да можем да дискутираме Моей демо. моля колегите също да вземат думата по неща, които са важни за тях. Моей демо. Ще помоля да се представите. Моей демо. Моей демо. Красимир Женов се казвам. Пряко съм пострадал от въпросния обществен съвет. Моей демо. Въпросното искане, което е входирано в общината с нормалния си ред, Моей демо. с подписи. Се оказва, че хората, които са го